Удължаване на междусрочната ваканция поиска синдикат образование към КТ Подкрепа. Той ще предложи и на Министерството на образованието да увеличи междусрочната ваканция с 2 или пък 4 дни в интерес на опазване здравето на ученици и учители. Благой Бакриев сега ще ни разкаже повече. Той е с Юлиан Петров от синдикат образование. Благо, здравей! Добро утро от Пловдив. Според синдикат образование към КТ Подкрепа не е правилно да се учи онлайн по време на грипна епидемия. Защо? С какви мотиви и какви са съображенията за това? Този ви въпрос задаваме сега към председателя на синдиката, доктор Юлиан Петров. Здравейте! Добро утро! Кажете ни какви са вашите съображения, защо според вас не е правилно да се учи онлайн по време на грипна епидемия? Синдикат образование направи поредното национално проучване и там резултата сочи недвусмислено с 89,9% от анкетираните родители и учители, че така, по-скоро е грешно решение да се учи онлайн по време на грипна епидемия и ваканция в случая, защото за да има обявена от РЗИ такава ваканция, над 30% от учениците, в това число и учителите, са болни. Което означава, че всъщност ние принуждаваме и ние ученици, които са болни, да се обучават онлайн, т.е. ефективността далеч не е тази, която трябва да бъде. И всъщност няма как болен учител да изпълнява своите трудови задължения. Той просто трябва или да ни влиза в час, или всъщност да правим така една имитация на учебен процес, което никак не е добре и в двата случая. Оттам насетне всъщност вредите от това на обучението, ние ги анализирахме вече 3 години и там се вижда, че ползите са тогава, когато няма никакъв друг вариант по време на пандемия, тогава е добре да се случи това онлайн обучение, но в сегашната ситуация това далеч не е най-правилното решение. Ние апелираме към Министерството на образованието, към регионалните управления да ни вземат това решение, а всъщност ученици и учители да са в ваканция, учителите в отпуск, за което имаме и договорено в Националния колективен трудов договор няколко дни, където нещата могат да се организират и всъщност вредите да са по-малко и така да ни нанасяме, нали, то е така, ако ще и психически тормоз към болни ученици. И тъй като от РЗИ съобщавате за броя на болните ученици, ясен ли е, има ли данни колко пък са болните учители? Когато се прави една такава, да кажем, статистика преди вземането на решения, в това число са и болните учители, всъщност то се смята целият персонал на съответно на образователната институция и на училищата, тъй че приема се, че поне над 30% са и болни учители, които реално пък трябва да работят онлайн с това решение на регионалните управления, там където го има. Сега има все пак и региони, където така е взето решение да са в ваканция без онлайн обучение. Мисля, че това е правилното решение. Това го казахме и на министъра. Надявам се да има такова послание от Министерството на образованието, защото на този етап по-скоро регионалните управления решават. Всъщност виждаме, че някои от решенията не са напълно добре и в интерес на образователната система. Тоест, вие предлагате вместо онлайн обучение децата да бъдат разпускани в грипна ваканция. Това ли е най-правилната мярка? Според нас, според нашето национално проучване и според многото други анализи, които сме правили, това е по-доброто на този етап. И всъщност някакси така и Министерството на образованието или може би всички очакват учениците да нямат абсолютно никакви пропуски, но фиктивното обучение в никакъв случай не е липса на пропуск. Тъй че мисля, че спокойно учениците могат да наваксат след това, когато мини, нали, тази голяма опасност и тази висока заболеваемост, те могат да наваксат и всъщност това ще бъде по-полезно, отколкото в момента да правим онлайн обучение, което не е дотам ефективно. Тоест, как гледате на онлайн обучението? Като чиста формалност? Разбира се, не е пълна формалност, но не е малък и процента на формалност по време на онлайн обучението. Нямаме регламент. Вече 3 години искахме да има регламент, да е написано някъде, че камерите трябва да са включени задължително. Часовете са по-кратки, това е разбираемо, знаем го. Но в крайна сметка, как се пишат отсъствия, как се пишат оценки, всичко е много по-различно. И пак казвам, по време на пандемия това беше единственото възможно и беше успешно. Бурското онлайн обучение така е за пример в Европа и в света, но в тази ситуация то не е приложимо и просто трябва да се въздържат както Министерството, така и регионалните управления от това решение.
Тоест откривате, че сега онлайн обучението е в интерес единствено и само на учениците. То не е в техния интерес. Аз казах, че към болните ученици това е всъщност по-скоро малко вид изтезание. Няма как един болен човек, било то ученик, учител и каквото и друго да прави, той да извършва някакъв учебен или трудов процес. И това не е нормално. Да, то е може би в интерес на другите, които са здрави, но пък тази доза ефективност наистина не е толкова в тяхната полза. По-добре при един редовен процес да се наваксат пропуснатите часове, отколкото в момента да го правим това нещо. Мисля, че това е по-мъдрото решение и това е нашето послание към тия, от които зависи. Сега по график, междусрочната ваканция е от 3 до 5 февруари включително. За какво ще настоявате пред Министерството на образованието и науката? Две неща. Първото, да спре да посочва съботите и неделите като ваканция, което аз не знам кой печели от цялата тази работа. Ваканцията на този етап по график е един-единствен ден на 5-ти, а второто настояване към Министерството е да удължи тази междусрочна ваканция с 2 или 4 дена. От националното проучване огромна част, близо 70% са за 4 дена удължение на тази междусрочна ваканция, което до голяма степен ще минимизира тази грипна опасност, високата заболеваемост и след това ще се продължи със втори учебен срок. Мисля, че това е едно нормално решение, а всъщност то е до голяма степен традиционно. Няколко години Министерството вземаше подобно решение. Това е нашето послание към Министерството да вземе същото решение. Ако такова не бъде взето? Министерство на образованието има експерти, има политически кабинет, те трябва да решават и оттам насетне, ако не е до там правилно решението, те трябва да си носят отговорността за всичко това, което е решено. Тези от 2 до 4 дни според вас ще решат ли проблема с разпространяването на грипа? Виждаме все повече градове в страната излизат в грипна епидемия, обявяват такава. Учениците в една такава ситуация са така, фактора, който много катализира този процес на разпространение на вируса и до голяма степен това ще минимизира тази опасност. Разбира се, няма как да е 100%, но това ще бъде едно правилно решение и след това вече ще се търсят други варианти, ако наистина продължава това, но аз съм убеден, че то ще отмине за до следващите 2 седмици. От опита, който имаме до тук, то по-скоро ще отмени. Това ще бъде едно правилно решение, ако се удължи междусрочната ваканция. Благодаря ви. Позицията на Синдикат образование към КТ Подкрепа. Благодарим ти, Благо, за това включване. Благое Бекриев, по темата за грипните ваканции, междусрочни ваканции. Следим темата в развитие. Изключително динамична е картината в цялата страна, уважаеми зрители, както виждате от последните дни, от това, което следим в новините. Реклама сега и след малко поглеждаме към темата, свързана с руските шпиони, 6-ма, които са с обвинения, забележете, за тероризъм у нас. Останете с нас.